здравейте на всички, днес ще ви покажа този Omnitrix FX. Той, както разбрахте, това е Omnitrix от Ben 10 Classic. Както си спомняте от детското, той натискаше зеленото копче и циферблат се издигаше нагоре. Така и при този. Така, нека първо да включим на On. Натискаме копчето и циферблат се издига. Довъртаме и се избираме герои, точно както беше в детското. Нека да изберем диамантиния. Има и демон мод, който е включен, не знам защо. Този демон мод се използва като без да използвате дори механизма, само натискате съвсем леко копчето и в момента нали се включва и се едно сега го натискам. Когато го натисна пак, гледайте какво става. Мисля, че ще... В следващото видео може да покажа някой друг сон, но ще видим.